Звездни рейнджери. Истината зад войната. Гледайте новото видео в YouTube канала на Славейко Йорданов, YouTube Славейко. Звездни рейнджери. Здравейте, приятели! Чели ли сте Starship Troopers или на български Звездните рейнджери на Робърт Хайнлайн? Това е научно-фантастичен роман, написан през 1959 година. Тази книга променя научната фантастика за винаги. Нещо повече. Тя е променила не само литературата. За военните хора Звездните рейнджери е като Библия. Поне за военните в Щатите. Не е Клаузевиц, не е Сун Цзъ, а именно Starship Troopers, тази книга. Звездни рейнджери. Не очаквайте просто екшън. Романът на Хайнлайн е брутален урок по политика, насилие и цената на свободата. В свят, където мирът е купен с кръв, а гражданските права се печелят на бойното поле, Звездни рейнджери разбива илюзиите за демокрация и морал. Вижте обществото през очите на войник. Гениален анализ или опасна идеология. Гледайте видеото и споделете мнението си.